Така, здравейте хора! Сега съм при мама. Май си личи. И ще пробваме лава беар. И ето тези. Отворила съм ги просто, защото нямах търпение. Така, искам с мама да пробваме лава беар, защото сега и на мама показах, че има много обвинения за лава беар. Искам сега да пробвам. С бебето съм. Ако издава някакви звуци, това е от него. Мирише на яйцата от так. Мирише на яйцата от село. Но нищо. Това не е хейт. Това не е хейт. Мам помърши. Кажи какво ти е мнението? Мнението ми е, че е като трол за хлебарки. Любчо идва спира видеото. Така. Добре. Извинете много. Така. Сега ще пробвам. Я опитай. Не. Опитай ти. Не. Мама ти. Не. Мама те заради мен. Не мога. Не мога, че ядох много хубав десерт, с това ще си разваля само готиния вкус. Не, мама ти. Мама ти, стига. Тиха бучани, искам ти казах. Ще обърна камерата и хората ще видят. Ако не успееш поне една. Няма да ти дам от това. Не. Си хайде ти. Не. Опа. Малко разлях. Ай, че искам се обада на... Ама после, чакай. Това е на второ място. Първото е синьо. Малко ще те свлеча. Сега ще пробваме и тези. Добре, поне това няма ли да пробваш? Не мога, че казах, че ядох много хубава. Искаш да ми провалиш вкуса. Обаждам се на мама. Не! Ще пробваме жълтото. Нарочно ще изключих звука, ако звънне. Много твърдо това бе. Искам да направя едно куче. Вау! Искам сега и да опитам и зеленко. То е с ябълка. Бибето, колко е сладичко. Тихо. Добре. Много са яки нещата. Много е яка опаковката. Дано Анди Студио и Лава Беар, то е едно и също, да ми гледате видеото. Моля. Please. Дай ми телефона сега. И да, дай ми хора. телефона, бе. Довиждане.